Казвам, че Русия е най-велика държава. Аз съм чел вашето интервю. Къде си го видял това? Русия няма втората и могъща на света. Напротив, лъжеш ме сега. Гледаш ли, почита ми лъжеш. Не. Къде на БНТ? На БНТ как? Къде? Къде? Къде не знаете кой е БНТ? Не, аз знам къде има, аз знам кой е БНТ. Кое е точно предаване? Аз съм казал, че Русия е най-велика държава. Така? Да. Сериозно? Да. Добре, покажи ми го къде съм казал това. Аз не мога да го покажа. Не, няма такова нещо, затова не може да го покажа. Русия няма втората и могъща на света. За мен е България най-великата държава. Да сме наясно с това нещо. Разбираш? Да. А, така. И не знам какво си гледал, и не знам какво си чу и какво си видял. Да. Ние от Възраждане, между другото, многократно критикуваме американската политика, но това не означава, че не сме обективни. Това е най-великата държава в света. Следователно, трябва да вземем доброто. Гледаш ли, почти ми лъжиш. Не.